се разсеяла и без да искам забравих портмонето на масата в базата. Следващата сутрин, като исках да го взема със себе си, аз осъзнавам, че портмонето го няма в нас и т.е. съм го забравила. Тичам веднага до базата, портмонето го няма и там. Така разбрах, че някой го е открадна. Цялата ни печалба, труд, даже измами, които правехме, бяха отшли по дяволите. И се оказа, че всичко е било за нищо. В квартала се е разчуло, че ние имаме някаква супер успешна база бар и момчетата, които са по-големи от квартала, са решили да дойдат да я видят. И то, представяте ли си какъв късмет, точно в деня, в който аз съм забравила портмонето. Обаче как точно разбрахме, че тези момчета са откраднали портмонето? Не само портмонето ни беше откраднато, след като го бях забравила на масата в базата, но и абсолютно цялото място беше опустошено. Бяха откраднати наградите от томболата, които бяха останали неспечелени. Всичко беше обърнато с главата нагоре. Кръци са тършували там. С моята приятелка, като разбрахме какво се е случило, разплаче